Попитахме 100 човека. Какво е най-важното нещо за едно обучение? Доста повече от 100 ни казаха темите. Така че това, което ще видиш в нашата Agile Project Management програма, са в Foundations, култура, ролята на менеджера, фреймворци. В Advanced, дълбоката проблематика за един напреднал менеджер като теб в една корпорация, например. Най-силното ни качество е, че идваме от практиката, от опита. Работили сме с над 70 компании, ще видиш това, което работи за нас, това, което ще работи за теб. Обучението е Custom Workshop. Custom, т.е. ще работим в твоите обувки, ще стане дума за твоите казуси и ще фокусираме теми, които са важни за теб и твоето бъдеще. Много сме горди от нашия track record. Виж отзивите за нас. Готови сме дори да ти предложим да се запишеш, ако не ти хареса, да ти върнем парите. Април месец е много добър за учене, запиши се, чакаме те. Сигурни сме, че ще дойдеш.